Много благодаря, доктор Куртева. А с теб Няма ще поговорим страшно, малко по-късно. госпожо, сега ще прегледам този юнак. Всичко тук. Я да видим сега кой Доктор сенатор Куртева. на почти 40 години. Как си, Тони? Как се чувстваш? Искаш ли да разкажеш? Доктор Куртева, леко съм неразположен. Изпуснах се. Ох, милички! И сега ти е гадно на задника, нали? Ето, това е за Пекин. По една таблетка дневно и няма да ти се ака. Кажи сега. Какво точно яда вчера? Защо си преместил пантофите от коридора? Пастет. Ама филийки ли си мазал или си го гребал от консервата? Да, гребах с една лъжица. Ау, знаеш ли, аз страшно много уважавам онези момчета, де дрискат когато искат. Мисля, че ти си дрискал, когато не искаш. Достанете гаджета! Сашка, Да, ти си Кире, откачила. наслушах се на По-млад критики. 20 години изросен кретен, който се насира. Ти откъде знаеш, че се насира? Кой ли не го знае? Слушай, ако Тони дойде да бачка тук, да знаеш, че ще си тръгна. Няма страшно. Дали? Нали ти каза, че искаш да се търкаляш тоя? Да, така е. Исках Кире и ще се търкалям. Защото аз имам нужди и трябва да ги удовлетворя. Искам да начеша жабата. Защо не аз? Не ме кефиш, Киро. Но кое не те кефи? Бия си краката, гъза, зная гръцки и не ходих на детска градина. Киро, ужасен си. Знаеш ли? Заблудена си. Не знаеш гръцки Всяко нещастник. лято съм в Гърция. Чакай, звънят ми. Да, ало, Донке, къде се намираш сега? у нас. Всичко наред ли е? Да, не точно. Аз съм Бонка, сестрата на Донка. Слушай, аз се нааках на леглото. Елате с Дончето. Виж, аз приключих с чистенето за днес. Почисти с... Не мога да се върна в това легло. Има невероятно голямо петно от фекал. Жужат мухи в стаята. И не е готино. Все едно съм в някой кенеф. Моля те, не дай да настояваш да Не чистя. ме изоставяй. Та днес е неделя, за кога да дойда? Хайде, нека да го отложим за утре. ще ме изядат мухите, бе. Моля те, не се сърди. В такъв случай ще те уволня. Добре. Донче, Тони пак ли се насрал? майката. Не се разстройвай. Таня в онзи дом смърди ужасно.